първа част. Атлетико и Еспорт. Давай, Косо!
искаме, Ники, искаме. Излезли гол пред него! Хочо, ама за пазия ли сте? За пазия трябва да се обърнеш. Това е следствие, просто стой. Давай бързо, бързо! Браво! Браво! Светло, абе дай малко разсадам, че! Боже, пак са дай минути! Дай Светло! Сам! Чакай, Боби! Кой е добър? Боби! I don't know.
ти до него, не ти ти не! Вики! Дай, Боже, дай, дай, дай! Дай! Дай, Вики! Първа част, 2-1.